И здравейте, тук аз съм XRTBG и това е най-якия CS Super Hero сервер, който е до 100 лева. Чакай да се правим мишката, така. И този сервер е уникален просто. За да ви възстанови героите трябва да умрете. Аз сега ще умра. И да, искам да кажа няколко неща на сервера. Така. Първо, че маповете сменят нормално предвид. Може да играете на различни мапове, които си ги избирате, което е очевидното. Другото е, че е до 100 левел и мисля, че са 70 героя и работи 12 часа, така че през нощта ни търсете сервера, защото няма ви излезе. Така, сега, другото за сервера е, че ако напишете, ако аднете в Favorite, преди в любими този сервер, и сега ще ви излиза, че не работи. Трябва винаги да пишете ето това. Омага, не става. Ще го има в описанието. Бегеца са нещо беше. Аз го имам копирано. Да, сега ще ги възстанови героите. И трябва да се избирате герой. Да, ето аз съм 20 левел. Чакайте, че пиша. My Heroes. Ето, това са моите герои. Стачих, защото е за летене. Ето, гледайте. Хоп. Видите. Но ви вземат армора, забележете, и те до сега само пишат по скайпа. Има лазери, а това е един друг герой, който е най-якия. Може с всичко да си го пуснете. С пистолет, че пак ще може. Има и дигъл, но ви го пуска винаги обикновено, но трябва още един път да умрем. Така, сега Human Torch, ето може да забележите долу в ляво. Ето, пак ви взема 15 от армора. Да. С героите ви се добавят армори и такива неща. Human Torch ни взема много, но както и да е. My Heroes. Така, Clone Trooper ви дава ето това оръжие, което съм сега с него и скина ви се променя. На един от Star Wars клониран, ако сте го виждали, да? Някак. Супермен ви да още кръв, да летите и ви дава още армор. Ето. Не да летите, ами да скачате високо. Ето. Така. My Heroes. Така, другият герой е Noob. Това е Exploding Deagle Shots. Значи имате 7 патрона и може да ги стреляте, но като ударите някой и той моментално умира. Героят се казва Noob, както виждате. Така, един трактор мина покрай дома. Така, Darth Maul е светеща пръчка е реген. Да, реген. Да ви се регена кръвта. Ето го. Е това. Много силна пръчка и лазерна. Така. My Heroes. Има още много герои. Тези не са същи. Сега ще ги покажа. Базука. Това е базука. Ето. Излизат ви ето тези. Имате ракета. Вторите да имате. Не, нямате. Това е гън камера. Певица с насъчване може да си я контролирате, но много трудно. Да. И ето. Това е последното. Най-силното, но сега не мога да пусна. Чакайте. Така, най-силната ракета, която не е една, няколко са, и ето. Най-силното убива на един удар, но има шанс вие да се убиете. My Heroes. След базуката идва Sonic, което ви дава висок джъмп и спид, да сте по-бързи. Другото, Uber Energy Beam, това е на 4 съм се го сложил и е така ли, Power 4 и като натисна V това става. Забравих в миналия епизод да напиша, имате безкрайно така. Забравих в миналия епизод да напиша как да се активирате силите. Затова сега ще ви покажа. Значи, ето например, ако искате тук долу вляво, някак да го виждате, долу вляво, има статик шок на едно. Така, да го активирате, например, bind, коя буква искате, аз ще напиша F, плюс Power и си избирате. 1, 2, 3. Ето така без място. Да. Да, ето го дигала. Ето това на един хит. И ето свършва. Аз имам безкрайни патрони, ама имате само 7 експлодиращи. Така, сега следващия. My Heroes. Flash и с бързина. Феникс е да се съживявате, прераждани, да се съживявате когато умрете на същото място. Магнето взема оръжията, металните на другите играчи, които са много, почти всичките, и става с глокче.
На мен не трябва такива оръжия, защото аз имам бас. Така, мистико е. Това е... може да си променяте скина на вражеските. Например, ако си катън, може да си промениш скина на тъна, например. Ето. Това трябва да ви излезе. Хоп, хоп. Значи, когато е такова малко, скина ви е ваш. Когато е така, значи скина е на терористите или катътата, зависи от вашите врагове. Сега да, и сега се връща. И да, хора, ето пак защото в Skype, добре. Ето, върнахме се и... Да, до кой герой бях стигнал? My Heroes, да. Доктор Дум, да. Ето това прави Доктор Дум и взема дамейдж. Но като го натиснете и се покава мъжката, доста дамейдж би. Но това е най-силно баса, който вече ви го показа. И това е яко. Но имате определени. Така, My Heroes. Те знам до кой сме стигнали, но да ви го покажа. Така, Доктор Стрендж. Доктор Стрендж прави ето това. Което пак бие доста дамейдж. Доста е яко. Има и звук, но вие едва ли го чувате. Трябва да оселя, но аз не искам. Добре. Ето това бяха всичките. Опа. Да искам цъкнах. Да. My Heroes. Така, следващият герой, който трябва да ви покажа е FPS Dog, който ви бие хедшот, но аз не знам точно как се използва. Speed Racer. Това е един герой, който ви дава повече бързина. Да. Също така. Капитан Америка. Той е герой, който се взема от 0 левел и имате щит. Не е такъв щит, какъв си мислите. Щит да ви защитава от, не знам, кръшуми. Не знам. Punisher. Това е герой, който ви дава безкрайни патрони, освен на това оръжие, което съм сега в момента. Той има по принцип си е с безкрайни патрони. И Вероника. Той е герой, който прави ето това. Но трябва да сте задължително с ето това оръжие, иначе не става. Ето. Имате определени, може да се ударите и взема армори и хилт. Да. Ето аз бях излязъл и сега ми да е дигала. И да. Мисля, че това беше от ревюто и ви обясних нещата. Може да се абонирате за мен. Да. Може да се абонирате за мен, ако ви харесват клиповете, които правя. Пак ви напомням, 75 сабскрайбъра giveaway Minecraft Premium аккаунт. И може да си запишете за giveaway на Gogata PlayBG. Канала му ще е в описанието. Също с мой Premium аккаунт, но е друг, защото аз имам по принцип 3 Premium аккаунта. Но другият Premium аккаунт ще го използвам за друг път. За повече сабскрайбъри. Да. И това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Да, надявам се да ви е харесал и чао!